Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани! Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 4 август. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Заместник шефът на Пловдивската полиция, комисар Радослав Начев, ще изпълнява временно функциите по ръководител на областната дирекция. Това става след като министърът на вътрешните работи Калин Стоянов първо призова до сегашния директор Васил Костадинов да си подаде оставката, а след неговия отказ го премести на друго място. Поводът за рокадата са протестите срещу районното управление в Стамболийски, което не можа да убеди жителите на Цалапица, че си върши съвестно работата за убийството на 24-годишния Димитър Малинов. Комисар Радослав Начев е роден в Пловдив през 1983 година, завършил е специалност противодействие на престъпността, опазване на обществения ред и превенция в Академия на МВР през 2007 година и е започнал работа като полицейски инспектор в сектор Пътна полиция. Работил е и в Столична дирекция на вътрешните работи, където последователно заема постовете за заместник началник и началник на отдел Пътна полиция. Заместник на Васил Костадинов стана на 8 декември миналата година. Депутатът Ангел Георгиев е кандидатът за кмет на Пловдив от партия Възраждане. Днес той представи приоритетите в своята програма. Ангел Георгиев е роден през 1988 година в Видин. По образование е юрист, бил е депутат и в предишните два парламента. Интересна дискусия се получи на общественото обсъждане по модела гражданско жури, разработен като част от проекта Аз решавам по оперативна програма Добро управление на социална фондация Инди Рома и областната администрация Пловдив. Дискусията се проведе в голямата зала на община Карлово. В нея взеха участие кметове и други представители на засегнати от наводненията населени места от община Карлово, представители на местни НПО, включително читалища, на бизнеса, а също така и участници от гражданството, избрани на жребиен принцип. Участниците имаха възможност най-напред да се запознаят с новите моменти в областните политики относно безопасност на движението по пътищата и защита при бедствия в област Пловдив. Но най-важното – в оживената дискусия тип «мозъчен штурм». Те дадоха свои становища и множество нови идеи и предложения по темите. Обсъждането завърши с тайно гласуване, което определи най-добрите измежду тях, които по-късно ще бъдат съчетани и с предложенията, които социологическият екип на проекта ще получи следващите дни в дискусиите онлайн с граждани от цялата Пловдивска област. На участниците бяха връчени сертификати от представителката на областна администрация госпожа Маргарита Вранкова. Канабисови насъждения, марихуана, хероин и други високо рискови вещества са иззети от началото на седмицата на територията на Пловдивската дирекция на МВР. При специализираните полицейски действия са задържани 9 мъже за подозрение за незаконно разпространение или притежание на наркотици. Два чувала суха зелена листна маса открили хисарски полицаи при претърсване на адреса на мъж от село Красново, а резултатът от експертната справка показал, че става дума за марихуана с тегло почти 3 кг. При проверки на територията на квартал Столипеново, колегите им от 6-то районно управление арестували местен жител, съхранявал в дома си с цел разпространение около 200 грама хероин. Междувременно в частен двор в ново село полицаи от районното в Стамбулийски установили засадени 6 растения, наподобяващи по морфологични признаци на конопа. Насъжденията били достигнали до около 2,5 метра височина, а като заподозрян за отглеждането им е задържан обитателят на имота. Тези дни събираме идеи как би могъл да промени града един бъдещ кмет. Ето какво ни припомни Мимо Хаджи Петров. Подножието на Джендентипе има много мощна помпена станция, която е от две много мощни помпи, които са предназначени да качват вода на върха на Джендентипе. На върха на Джендентипе има подземен огромен резервуар и освен това над него има имаше едно място такова издълбано в скалите,
което беше там се разполагаше зенитна артилерия преди много години. Много удобно така за борба с летящи самолети за зенитна артилерийски оръдия. И там беше изкопано, обаче това вдълбаване в скалите, аз като бях кмет на район Централен, го направих на басейн. И там този басейн може да се пълни с вода. Освен резервуара, който е отдолу. Сега в този резервуар са набъкани вътре някакви радиосъоръжения, разни, и ги използва се за непопредназначение. Така, какъв е проблема? Тръбопровода отдолу догоре беше спукан. Метален тръбопровод, който беше изгнил и беше раздясал и спукан. И не можеше да се качва на лягане догоре, защото догоре е денивелацията, отдолу догоре е към 100 метра. И доста трудно се качва вода догоре, но водата има двойствено предназначение там. Двойствено. Едното е за напояване. И там имаше гора, ако си спомняте. На Джендема имаше гора, така по-надолу, дето беше туристическата спалня. Всичко изгоря, защото при такива суши като сега, един фаскът се твърди и се запалва тревата и изгаря. Така. Обаче напояването, което беше осигурено отгоре надолу, водата с помпа се качва догоре, там има резервуар, събира се и оттам се пуска по някакви пътечки, по варички, които става всичко, става мокро. Не може да изгори. Разбирате ли? И това съоръжение, тъй като се спука тръбата, аз имах готовност от една фирма да направи така в металната тръба, която беше доста голяма, да се вкара вътре нов модел, пластмасова гъвкава тръба, която без проблеми може да мини директно да се прикара и по този начин да се също издържаща на високо налягане и да се захрани горе с вода. Боян Ранделов покани чрез нашия ефир пловдивчани на утрешното честване на воеводата Хаджи Димитър. Утре, събота, почивен ден, в 11.00 часа сутринта ще се извърши традиционното възпоминание на гроба на Хаджи Димитър на село Свежен, връх Кадрафил, който желая, който има възможност да заповяда. Всъщност това е юбилей, тъй като тази година се навършват 155 години от героичната гибел на този национален герой, който желая да заповяда. А тези, които са били, между другото, като господин Георги Григоров, инженер Григоров, много добре знаят за какво става въпрос, но тези, които не сте били, просто ви показвам, заповядайте, елате, ще останете възхитени и изумени от това какво означава народна памет. На 5 август, събота от 18 часа в зала Пълдин на хотел Double Tree by Hilton, Богдана Карадочева и Стефан Димитров ще посрещнат почитателите, за да представят луксозното издание на двойната си биографична книга «Безнадежден случай» под редакцията на журналиста Георги Тошев и с логото на издателство «Книгомания». За премиерата на книгата на Пловдив център, Богдана Карадочева и Стефан Димитров готвят специална изненада за почитателите си. Входът е свободен, публика ще бъде допускана до запълване на местата. Заради футболната среща между отборите на Локомотив Пловдив и Левски, която ще се състои на стадиона в парк Лулата на 6 август неделя, се въвежда временна организация на движението, предупреждават от Общинското предприятие Организация и контрол на транспорта. От 18 часа до 0 часа изцяло или поетапно се спира движението на пътни превозни средства по улица Лев Толстой от кръстовище с булевард Санкт-Петербург до кръговото кръстовище с улица Професор Цветан Лазаров. По улица Професор Цветан Лазаров от кръстовището с улица Лев Толстой до това с улица Поручик Боян Ботев. Улица Димитър Ризов от кръстовището с улица Поручик Боян Ботев до това с булевард Освобождение. Маршрутът на автобусни линии 9, 10, 21, 25, 29, 66 и 99 от основния обществен вътрешноградски транспорт се променя. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Такива бяха новините днес. Може да гледате програмата ни в интернет. Излъчваме в Twitch TV, както и на страницата ни във Facebook. Следете и канала ни в YouTube по TV Тракия.